Здравейте! Това видео показва един начин да разкрасим скучната еластична плетка 2х2 с тези двойки, изпъкнали възелчета в лицевата част. Схемата е от 4 бримки и 8 реда. Броят бримки на мострата е кратен на 4 плюс 2 за симетрия и 2 крайни. Започваме от опаковата страна. Първи ред от опаковата страна повтаряме 2 лицеви, наметка, 2 лицеви, прехвърляме наметката върху тези двете. И отново 2 лицеви, наметка, 2 лицеви, прехвърляме наметка. 2 лицеви, наметка, 2 лицеви, промушваме двете през наметката. Втори ред от лицевата страна, след крайната бримка, плетем 2 опакови, 2 лицеви. Това е схемата за този ред. 2 опакови, 2 лицеви. 2 опакови, 2 лицеви. Трети ред от опаковата страна. Плетем по абсолютно същия начин, като в първи ред. 2 лицеви, наметка, 2 лицеви. Наметката прехвърляме върху двете. И повтаряме 2 лицеви, наметка, 2 лицеви. Прехвърляме наметката. 2 лицеви, наметка, 2 лицеви. Прехвърляме наметката. Така плетем до края на реда. Четвърти ред от лицевата страна плетем абсолютно същото като във втори. 2 опакови, 2 лицеви. 2 опакови, 2 лицеви. Следват 4 реда плетка еластична 2х2. От опаковата страна 5 и 7 ред са еднакви. 5 и 7 ред се плетат 2 лицеви, 2 опакови. 2 лицеви, 2 опакови. 6 и 8 ред са от лицевата страна и се плетат еднакво. 2 опакови, 2 лицеви. Това е схемата за този ред. 2 опакови, 2 лицеви. Представих ви една много лека за изпълнение плетка, която има добрата еластичност на еластичната плетка 2х2. За разлика от нея, тази има по-красива текстура. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!